трябва да направи работа. Кажи здрасти, бабо. Нали, предполагам, че има, или? Да. Има ли баба? Има. Да. Кажи здрасти, бабо, аз карам с двете ръце. Не, просто ги дигне ръце, не го кажи. Тука лекичко на този склон. Бабо! Бабо, здрасти. Баба, Е там, е там. баба Тути. Кажи, Тати на телефона. кажи баба Тути. Баба Тути! Какво правиш? Това прави! Ето вижте! Виж, ето, видя ли? Ръцете пред тебе. И сега, от тука, мислиш много добре. Гледаш си върхове и ще направим много... Там човек не е спрел, до там ще отидем. Рао, дясното голямо вътре. Само голямото ще държи. Дали? Защото покрай кажи здрасти, бабо. Пак ти гледай. Махай, само махай. Махай за ръце горе. Така. Супер. Голямо дясно ще държи. Ай, дясно. Да. И раут. Дори колямо. Това. Добре. Тежестта да падне върху десния крак. Накланя се към долу към лихта. Добре, тежестта насам. Тежестта на десния. На десния. Така. Добре, давай. На десния, стоиш на левия. Сега горе двете ръце и отваряш рао тук надолу. И гледаш само на що пред тебе. Върховете на ските широко рао, без удари. Само рао. Върховете на ските не ги изпускаш от поглед. Гледаш само тях. Далече са, внимавай. Далече са върховете. По-близо един от друг. Добре, изправи се, Кайо. Добре. Изправи се, рао. Браво. Сюда. Добре. Точно така. Браво, това е. Опа, аз те бутах. Добре, дръж така. Аз те бутах, извинявай, тук не падна ти, разбра ли? Аз те бутах, ти не си падна.